действията на премиера са грубо погазване на Конституцията, за което той носи персонална лична отговорност. И ако бяхме правова държава с действащ независим главен прокурор, днес той щеше да влезе в правомощията си да поиска поставянето на премиера под запрещение. Не знам дали осъзнавате, че Кирил Петков е опасен за България. Очевидно, обсебен от мания за власт, е готов да направи всичко, за да се задържи на поста, на който все още е. Вероятно.